Ние сме в нашата вяра в голяма степен като едни разлезени деца, които винаги плачат и мрънкат за това, което нямат. Винаги са недоволни от това, което имат, защото тревата на съседната ливада им се струва по-зелена. Откак има много църкви на църковния пазар, аз не се притеснявам да го нарека по този начин, защото за жалост и църковния пазар съвсем съзнателно се управлява с пазарни методи, има един интересен феномен. Една немалка част от хората постоянно сменят църквата, към която принадлежат. И това обикновено се случва по различен начин. В повече случаи се случва тихомолком. Но съм имал единични случаи, в които хора, напускащи методистката църква, са идвали при мен и са говорили с мен, за да ме информират за това, че искат да си намерят друга църква, която им харесва повече. И колкото и да съм се опитвал да разбера какво не е наред, защото все пак не е нещо, което трябва да бъде подценявано, когато един човек не се чувства добре в църквата си, се е стигало до едни такива, за мен, крилати фрази, че не лично, че тези хора нямат нищо срещу мен, а имат само срещу църквата си. И това е тъжно, бих предпочел да имат срещу мен. Бих предпочел не църквата да е проблема, а някой човек да е проблем. Но какво да правим тогава, когато не сме доволни с вярата си? Или още по-страшна формулировка, какво да правим тогава, когато не сме доволни от Бог? Да си измислим друг Бог, който да отговаря на нашите очаквания, да си измислим един друг Спасител, който е Спасител по наша мярка. Защото четейки днешния пасаж, ние виждаме съвременниците на Исус бяха в същата ситуация. Те си имаха една представа за Бога. И факта, че Божият Син имаше наглостта да ни отговори на техните очаквания, ги е доста много. И те му казаха в лицето, че нещата не могат да бъдат по този начин, че Бог трябва да се съобрази с очакванията. И затова Исус реагира. Реагира аргументирано. Говорим за Йоан Кръстител, който беше един предтеча, един предвестител за това, което трябва да се случи. И той не отговори на очакванията на хората. Самият Божий Син, много различен от Йоан Кръстител, може би негова пълна противоположност, също не отговори на очакванията и желанията на хората. И може би Исус се задаваше въпроса, аз със сигурност си го задавам, може ли да се угоди на всички? Може ли Бог да угоди на нашите очаквания, на нашите желания? И изобщо това не му е работата. Когато Бог не отговаря на нашите очаквания, проблема не е в Бог. Със сигурност Бог няма някакви дефицити, някакви липси на качества, които трябва да навакса и компенсира. Когато ние не сме доволни от Бог, със сигурност правилното нещо е да анализираме това, което се случва в нашите сърца и да потърсим слабостта или изкривяването там. Исус е сравнен с Йоан Кръстител. Единия е пълен аскет, другия пък за беда. Исус много често търсеше компанията на грешни и недостойни хора. И той сам обясни или дори почти извини това си поведение, като каза, че не здравите болните имат нужда от лекар. Често мои приятели и познати, които съм канял на църква, са ми казвали, че са прекалено грешни, за да влязат в храма. И аз винаги съм им отговарял, че със сигурност за безгрешни място тук няма. Грешният човек е този човек, който се нуждае от прошка и от спасение. И за него вратата на църквата е особено широко отворена. Защото когато един човек е осъзнал, че е грешен, че има нужда от спасение, той е озрял, той е готов, за да срещне Спасителя. Обикновено ние цитираме втората част на пасажа, който чухме преди малко, самостоятелно.
Елате при мен всички, които се трудите, сте обременени и аз ще ви успокоя. Но не е случайно, че реда на църквата ни е определил тези два пасажа да бъдат разглеждани заедно. Защото на недоволството на хората, на неудовлетворението на хората, Исус реагира с тези думи: елате при мен и ще ви успокоя. Ще ви успокоя от безкрайното търсене на нещо по-добро. Това търсене, което още от първият ден от самостоятелния живот на хората ги доведе не до нещо друго, а до грехопадението. Защото хората още от тогава искаха това, което нямат. И не ме разбирайте правилно, аз не съм човек, който е срещу прогреса. Винаги желанието да направиш още една крачка напред е било това, което е движило човечеството и обществото в по-добра, в правилна посока. Но постоянното недоволство, особено ако то е насочено към Бог, няма да промени, няма да отрови Бог, но ще отрови собствените ни души. Исус много точно, както винаги, анализира ситуацията. Елате при мен всички, които сте отрудени и обременени. Всички уморени, всички огрижени, всички смазани под товари от най-различно естество са поканени, за да дойдат при Исус. В своето ежедневие ние винаги се правим на по-силни, на по-можещи, на по-знаещи, на по-успешни, отколкото сме. И всеки един от нас има своята тайна стая, своят момент на уединение, в който си позволява да покаже своята слабост. Вероятно, от чисто терапевтична гледна точка, това е изключително полезно и ако го правим насаме със себе си, може би след това се чувстваме по-добре. Но ако признаем на Бог своята слабост и му позволим Той да ни успокои, да ни даде мир, когато Той вземе умората и отчаянието, или в частност свързане с първата част на стиха, умората от това да търсим все по-доброто и все да сме недоволни от това, което имаме в момента, Бог ни предлага да вземе този товар на неудовлетворението и да ни успокои, да ни даде своя мир. Исус знае, че ние сме неуморни. Исус знае с каква упоритост се лутаме. Ние се лутаме с упоритостта на опитна мишка в лабиринт. Обикаляме напред и назад, във всяка една възможна посока. И независимо, че преди това конструктора на лабиринта ни е казал коя е правилната посока, ние се чувстваме някак длъжни да опитаме всички други възможни посоки, да не би случайно и в друга посока да има път към изхода. Ние имаме в ръцете си Божието Слово и Бог с много указания, с много информация, с много примери ни е посочил посоката. Той ни е посочил пътя към спасение. Пътя към спасение не е загадка, не е някаква енигма или пък някаква тайна известна на шепа посветени. Пътя към спасение е познат, представен от Бога и все пак ние се лутаме. Защото голямата умора е от това лутане. Умората на нашия живот, умората на нашето неудовлетворение. Един от известните оцелели сред концентрационните лагери, в частност лагера в Аушвиц и Освенцим, е Виктор Франкъл. Той е човек, който се е опитвал да анализира това, което се е случвало в тези концентрационни лагери, както от гледна точка на измъчващите, така от гледна точка на измъчваните. И в двете страни той е намерил една и съща трудност, т.е. едно и също нещо, което е пречило на хората или което ги е провалило. И той обяснява, че хората нямат нужда от това да доминират, нямат нужда да постигат. Единственото, от което се нуждаят, е смисъл в живота си. Когато ние нямаме смисъл, т.е. цел, когато ние не знаем за какво живеем, много вероятно е живота ни от началото на осъзнаването ни до края, до последния ни дъх,
да премине безцелно, нещастно. Исус ни поставя една цел. Елате при мен. Което означава нищо друго, освен аз съм целта. Аз съм посоката. Елате към мен. И това ще ви донесе мир. В нашето общество, което винаги съм изследвал и наблюдавал с огромно удивление, хората все повече са убедени в това, че притежаването на определени материални блага е смисъла, целта и посоката на техния живот. И те са готови да заложат живота си за това да притежават определени материални блага. Надявам се, че няма да засегна никого, но най-вероятно ще го направя, защото смятам, че това не е рядко явление. Има хора, които заробват живота си с огромни кредити, за да притежават днес това, което и за целия си живот не могат да си позволят. И това става смисъла на техния живот. И във времето става и основната причина за тяхното отчаяние. Невъзможността да се справят с товара, който те сами са сложили на плещите си. И колко успокоително звучат думите на Исус, който предлага да вземе товара от нашите плещи. Който предлага да вземе този тежък товар, от който ние сме смазани. Един човек пътувал с пикапа си и видял, че на пътя имал един дядо, един възрастен човек с огромно гръзок на гърба си. И тъй като нямало как да качи стареца в карусерите, по-скоро в кабината, той го качил отзад на платформата. Карал известно време, погледнал в огледалото, за да види как е възрастният човек, защото очевидно той бил седял толкова време на слънцето, че не било много сигурно, че ще е в добро състояние. И колко бил изненадан, когато видял стареца, да, наистина седнал на платформата, но вързопът си бил все още на гърба. Странно е, когато дори ние, вярващите хора, не позволяваме на Бог да отнеме нашия товар. Като че ние толкова сме свикнали с Него, толкова сме свикнали от най-разнообразните товари на нашия живот, че някак си дори Бог няма право да ни ги отнеме. А тези товари са много разнообразни и всъщност много еднакви. Различни, но все пак ефектът им е един и същ. Това е товара на вината, товара на собствената ни малоценност, товара на миналото, товара на очакването на бъдещето. Най-различни товари. Може да си добавим всякакви и резултата един и същ обаче накрая. Че ние сме смазани под тези товари и ние не позволяваме на Бог да ни даде един различен живот. Може би защото не можем да си представим, че животът може да бъде различен. А може би и защото ние сме свикнали да имаме това оправдание, живота ни да бъде едно постоянно мрънкане. Представете ли си какво ще правим, ако няма какво да сме недоволни. Тогава ние ще трябва да променим усмивката на лицата си. Ще трябва по-често на нашите лица да има усмивка. Ще трябва да се научим да бъдем щастливи. Това е един труден урок. Толкова по-лесно е да бъдем недоволни. Но за успокоение на недоволните ще продължим в пасажа. Исус там ни казва, че има иго или може би по-правилната дума в случая да се използва думата ярем. Защото с ярема смятам, че картината ни е значително по-точна. Иго малко го свързваме с турското иго, т.е. един лош завоевател, идва и мачка нещастните роли. Но ярема е нещо коренно различно. Това е хомота, това е впряга на животното. Това е двойният впряг. Исус е впрегнал от едната страна и ни кани ние да бъдем част от Неговия екип. Да живеем живота си рано до рано с Него. И на всичкото отгоре Той определя този ярем като лек. Със сигурност дълго бихме могли да говорим за това колко висока цена сме платили, като сме станали християни. Колко много ни е струвало. И
понякога дори го обясняваме това на другите, не само си го мислим в собствените си глави, но обясняваме на другите каква огромна жертва ние сме направили за Бог и Бог трябва да ни закичи с орден силно за тази работа. Но всъщност ярема е лек, защото го дърпа достатъчно силен до нас. До нас има един, който ни носи с ярема, а не очаква ние да бутаме него. Може би ние, когато сме на ярема с Исус, се чувстваме като хора, които са загубили, които са пропуснали. Може би поглеждаме настрани и гледаме алтернативите. Със сигурност дори ние като вярващи хора, често си мислим дали живота ни нямаше да мине по-лесно, имайки предвид огромния брой благоденстващи безбожници на нашето време. Като че ли по-голямо предизвикателство е да останеш верен на Христос, отколкото да намериш възможност да продадеш душата си. Имам чувство, че на този пазар и търсенето и предлагането е огромно. Исус ни кани да станем част от Неговия екип. И това е огромният екип на църквата, на Божието семейство. Това е огромният ярем, в който ние сме рано до рано. Винаги съм бил убеден и няма да спра да повтарям, че вярата в Бог не е самостоятелен спорт. И смисъл на вярата в Бог, целта на вярата в Бог не е нашата собствена святост. Да станем големи християни, да постигнем някакви велики духовни постижения. Със сигурност не е това, поне аз съм на мнение, че това не е смисъл на вярата. Смисъл на вярата е да бъдем заедно. Да бъдем заедно впрегнати в ярема. Да работим заедно на Божията нива. И точно това единство или това общение е тайната на църквата. Когато ние изолираме себе си, когато се отскубнем от ярема и тръгнем да бягаме по-бързо напред, тогава всъщност ние губим своята връзка с църквата. От друга страна, много лесно е да се въртим около себе си, да преследваме през цялото време щастието си. И църквата обича да се върти около себе си. Тя обича да се занимава със себе си или тя е своята основна цел. И четах една басня подобна на много от притчите на Христо, защото и басните, и притчите са общо взето измислени. Къде весели, къде по-малко весели истории, които имат всъщност едно по-дълбоко съдържание. Тази басня говорила за срещата на две кучета. Едното от кучетата седяло изненадано и наблюдало какво прави другото куче, а другото куче правило това, което кучетата правят през повечето от времето си, то гонило опашката си. То обикалило и се опитвало на всяка цена да се стигне опашката и наблюдаващото куче попитало: добре, какъв е смисъл на това, което правиш? И другото куче се спряло и казало: забелязал съм, че в опашката е моето щастие. Защото винаги, когато се радвам, когато съм на добро настроение, тя започва да маха. И аз искам да хвана щастието си, да го достигна. И другото куче отговорило: аз също едно време бях забелязал, че в опашката е моето щастие и като теб и много повече се опитал да хвана опашката си. Но забелязах, че тогава, когато тръгна да си гледам задачите и да гледам живота си, опашката ми, т.е. щастието ми, винаги е зад гърба ми, винаги е с мен. Или от гледна точка на днешните много тиражирани книги за самопомощ и взаимопомощ, следва щастието си и то са мощите на мен. Но със сигурност това не е идеята на Исус. Със сигурност Исус не иска просто да ни помогне да достигнем едно ново ниво, едно поредно ниво на безгрижие и на щастлив живот. Но това с кучетата, казано на шега, Исус го казва с по-сериозни думи на едно друго място в Евангелието. Който изгуби живота си, ще го намери. Тогава, когато спрем да преследваме щастието си на всяка цена, такова каквото ние го мислим, и позволим на Бог да ни даде нова цел,
Не, да позволим на Бог да направи това, което ние така и така сме му заръчали, а да ни даде нова цел, която да преследваме, и това да бъде неговата цел за нашия живот. Тогава ние ще получим живота си наистина. И както сам Исус казва, аз съм дошъл за да ви дам живот, и то живот в пълнота. Тоест не едно кретане, не едно мижево оцеляване. Много често, особено в пиетистката част на протестантизма, обичаме да говорим лошо, казвам да говорим, защото методистската църква има някакви такива корени, но радвам се, че ги е надживяла в голяма степен. Обичаме да очерняме земния живот и да гледаме само небесния. Но всъщност Бог не е Бог само на небето. Той не е Бог в друга реалност, Бог в друго измерение. Тук да го няма, но ние да живеем с надежда, че един ден ние ще бъдем на едно по-добро място, където няма да е като тук. Бог е Бог навсякъде. И ако Той не е Бог на земния ни живот, ако Той не е цар на земния ни живот, опасявам се, че от другата страна също няма да бъде наш цар. Ако ние не се научим да сме щастливи, бидейки под Божията закрила, т.е. да бъдем щастливи, живейки в Божията воля, той от другата страна няма да сме много щастливи, защото ако тук трябва да се научим да живеем с Бога за, както казва Библията, 70, където има сила 80 години, как смятате, ще оцелеем в една цяла вечност, в която Бог постоянно да бъде срещу нашите очаквания? Може би Бог, ако е достатъчно любящ, ще ни освободи тази задача и това задължение и ще ни даде да видим алтернативата. Иначе казвам съвсем сериозно, Исус не иска да бъдем смазани. Исус не иска да бъдем мъченици. Исус не иска да преминем през живота с стиснати зъби. Да преминем през християнския си живот, през християнската си вяра, като с някакъв огромен товар на гърба си, който носим без желание, който носим на сила, но го носим, за да се издигнем в Божиите и в собствените си очи. Имам особено мнение за мъчениците на църквата. Мъчениците на църквата са ставали мъченици обикновено не по своя воля. Това са били хората, които са умрели за вярата си, а не хората, които сами са бичували плътта или духа си, или които си сложили сами тръния венец, за да създадат впечатлението на такива. В нашия християнски живот огромното предизвикателство пред нас е да не се вземе много на сериозно. И това може би звучи модерно, но ще вметна само една история от предната част на Стария Завет, една от старите истории в Библията. И това е историята на Моисей, тогава, когато родата, семейството, видя, че те държат вече нещата, че те са станали сериозен клан в еврейския народ. И сестра му и брат му, Мариам и Арон, си казаха, бе, само чрез Моисей ли говори Бог? Цялото семейство държи нещата. Ние сме не по-малко от онзи там. И когато се взеха на сериозно, за разлика от много други глупости, които еврейския народ беше правил, те събудиха Божия гняв. Не знам дали си спомните как се разви историята. Историята се разви много пламенно. В историята Мариам накрая беше прокажена, беше изгонена от стана или от общността на евреите. И само заради искрените молби и заради Божията милост, естествено, животът не беше убит. Така казвам всичко това с надеждата да осъзнаем всъщност до какво може да ни доведе това да се вземе много насериозно като вярващи хора. Ние си знаем колко струваме.
И ако бъдем честни пред себе си, ако погледнем дълбоко в сърцата си, ние знаем колко сме велики като християни, и като хора, и като работници, и като приятели. Ние знаем колко може да се разчита на нас. Всичко е милост. Затова нека да не отхвърляме предложението на Бог да ни даде мир. Нека да не отхвърляме предложението на Бог да отнеме нашия товар. Нека не отхвърляме предложението на Бог да ни впрегне заедно с своя собствен единороден син в ярема на вярата. Убеден съм, че от време на време да ни постяга ярема хич няма да ни навреди. Защото ние сме буйни и сме наравни. И се излизаме извън браздата, която Бог е определил за нас. Мисли си, че ярема на вярата може да ни бъде много полезна. Можем да се взимаме много на сериозно, да станем великите титани на вярата. Много е модерно това в момент. Има на фона на споменаци преди малко такива успехи, мотиватори и хора, които насърчават хората да достигнат успех. Това е много вървежно и на християнския пазар. Ние формираме лидери, вече няма слуги, няма да служиш на някой, всички трябва да сме водачи. Всички армия от генерали трябва да сме. Няма да има кой да изпълнява командите. Сетих, четах една весела история, не знам дали е истинска или вид за известния американски боксер Мохамед Али. За тези, които не знаят, той не е арабин, а той е афроамериканец, който обаче е взел името Мохамед Али, защото е приел ислям. Но иначе един от най-успешните боксери на всички времена. И когато се е качил на един самолет, стюардесата му казва, че той трябва да закупче своя колан. И той казва на стюардесата: момиче, Супермен няма нужда от колан. Което стюардесата му говори: господине, Супермен няма нужда от самолет. Ако бяхме наистина толкова велики християни, колкото понякога мислим, че сме, дали нещата нямаше да се случват наистина? Мисля си, че голяма част от нашето време минава като на светния човек пред огледалото. Вместо да ходим да свършим нещо, ние се наслаждаваме и удивляваме на собствената си хубост. Мисля си, че когато Бог един ден пише окончателни оценки, ще бъде много изненадани. Защото, доколкото познавам Бог от Неговото Слово, Той няма на шега, ама е много насериозно, обича да обръща нещата с главата надолу. Може би ще се случи като в историята за един човек, който устроил угощение и хората се подредили така, както смятали, че заслужават от първия до последния. Били много изненадани, когато господарят дошъл и седнал на обратния край на масата. Може би един ден ще бъдем вгорчени и разочаровани, когато разберем, че Божиите принципи и ценности, нещата, които Бог е ценил, на които искрено се е радвал в живота на вярващите, са били по-различни от нещата, които ние ценим. Не знам дали ви впечатляват златните одежди, скъпите органи, дебелите луксозни библии и другите неща, с които впечатляваме околните и най-вече впечатляваме себе си. Търсим нещата, които впечатляват Бог. И те обикновено са малки. Скромността и смирението. Чистосърдечното желание да служим на Бог. Безкрайната и безусловна любов между нас, вярващите хора. И това са нещата, които със сигурност докосват Божието сърце, а пък не нещата, които нас не впечатляват, съм сигурен, че Бог от сърце се смени. Дано Бог да ни благослови, да ни помогне да осъзнаем, че мястото на ярема до него самия е най-хубавото място, което бихме могли да имаме. Това е най-почетното място, най-успешното, без значение какво мислят другите хора. Нека мнението си остане за тях. Офертата на Христос, поканата на Христос да бъдем до него, е покана, която не можем да си позволим да пропуснем. Нека Бог да ни благослови. Амин.